Дъските! Дъските! Работа, време е! Инструментите и екипа са тук! Да започваме, нека порим! Ей, ще бъде чудесно! Помогни и се отзови! Няма какво да ни затрудни! Така най-добрите сме! Ние сме номер едно! Защото ние ще се справим сега! Слагай каските! О-о-о, да, каските! Каските! О-о-о, да, каските! Всяка идея ще сътвори! Ще ви само ти позови. Всяка работа ще свършим, ще измислим точно как. На приятел ще помогнем, само ти подай ни знак. Поплатите даже и дори под вода. И навсякъде ще строим ние, да. Готови сме ние, хайде с нас. Да поработим до този час. В колите ние да скачаме. Никой няма да ни спре. Слагай каските, да каските. Слагай каските, да каските. Всяка идея ще затворим. Сухите шантави, злобовито звони. Подготви се, Бакс! Какъв чудесен ден за бейсбол! Едва се Уейнудал! Добре! Оп, оставете на мен! Това за мен си беше хоумрън! Шантави строители, Бакс е на телефона! С моята машина можем да направим всичко! Хайде да започваме! То за работа, готов е сега и нищо не ще го спре! Колкото и да е трудно, знай, че на помощ той, нашият герой, ще дойде веднага! И хайде всички ние, нека софти сили, започвам, нели! Хайде с нас, за миг се отпусни! На заека се довери, стая как да строи. Хайде с нас, със стил ти работи, че заека уме, знай, да продължи до край. Ето нашия герой, заигра е готов, няма нужда от зоб, после ще почива той. На ума си той разчита, само виж го ти, закашлив е, нали, по-добър от него няма. И хайде всички ние, нека с общи сили започваме ли? Хайде с нас, на миг се отпусни, на заека се довери, стая как да строи. Хайде с нас, със стил ти работи, че заека уме, знай, да продължи до край. Шантавите строители винаги си вършат работата. Готово! Скукливата игра започва. Скок по скок! Браво на теклова! Просто трябваше да съм бърза. Шантави строители, тук е Лола. Ние с моята машина можем всичко. Виж проекта ни, ние имаме план. Лола тук е с нас, ще успее, знам. Ще помага тя или поведе. И каквото е нужно, ще донесе. Щом има задача, в булдозера скача. И вечно успява, всички да вдъхновява. Хайде, стигни се ти, Лола идва. Хайде, стигни се ти, Лола идва.
стегни се ти, не издавай звук. Хайде, стегни се ти, помощ трябва ли ти? Тя със своите големи уши. Слушам ви. Ха, ясно? Когато проблем има нерешим, Лола с нас ли е знай, ще го отстрани. Спе на мига да го реши, умна е нали и ще победи. Щастлива, успешна и мъничко смешна, ще стигне сама всякаква висота. Планите! Хайде, стегни се ти, Лола идва сега, упорита е тя. Това съм аз! Хайде, стегни се ти, Лола бърза е тя, ще оправи неща. Това в един шантов ден. Така е по-добре. Добра работа, Дафи. Благодаря, Полки. И това е по-порки ефектно. О! Шантови строители, Порки слуша. Да. Ага. С моята машина, добре, можем всичко. Отново ще строим и слънцето изгря. Ще изравни терена, прасенцето сега. Дано, ни стигне времето. Щом изкочи нещо ново, трудно пред нас, ще реагира на момента в този час. Ето вижте, Порки! Държи на точността. Ето вижте, Порки, тук е готовност, той е да. И щом пак Порки, тук е ми и не се чути. Ще се стане зад гърба ти винаги. Знай, че ще спази той всички правила. По два пъти той проверява всичко, да. Внимава той, но шантави неща се случват. Страха си просто няма как. И ще ни каже той, това е всичко пак. Ето вижте, Порки, тук е, държи на точността. Ето вижте, Порки, тук е, готовността е да. Искам пак, Порки, тук е и не се чути. Спесто и той за гърба ти винаги. Мисля, че това е всичко, приятели. Добре, отбор! Всичко е на позиции! Бъкс ще ми стреля през стъмпи, ще прелетя през ринговете, ще се отласкам от надуваемия дюшек и се приземявам на целта плуваща в езерото. Да действаме! Шантави строители, говори Дафи! Просто чудесно! Идваме веднага! С моята машина можем всичко! Пуканки! Вземете си топли маслени пуканки! За забавление време е сега. И Дафи ще покаже своите номера. А какъв странен ден! Да започваме! Той странен е и има свой собствен стил. Изкуство шантаво той сякаш е открил. И започне ли знай, че няма край. Да се позабавляваме! Страхотен е поток. Готов е той за скок. Той шантав е, нали? Познайте кой е той, Дафи! Да бъде прав, обича и започва спор. Дали пък не забравя, че сте от отбор. Но ще опита всичко той, нашият герой. Време за игри! Страхотен е поток. Готов е той за скок. Той шантав е, нали?
знайте кой е той. Да! Беше чудесен ден, господин Гуакамоле! Ха! Така и приятва! Стрежът за днес вече е готов! Шатъра строители, шатъра строители! Хвърчилото ни се закачи на дърво! Помогнете ни! Аз поемам нещата! Шантави строители, говори туити! Няма проблеми! Моята машина може всичко! Да, поговорим, искаш ли? За птичката струбите в екипа ни. Тя отбора събира и може дори план да измисли за всички, нали? Има ли нещо тежко пред нас? Канарчето ще ни помогне за час. Идеи му крова, помага ни пак. Ще свърши той всичко, няма как. Ето ще ни помогне той, баца с крана си. Ето ще ни помогне той, знаеш го, нали? Ето ще ни помогне той, ни в очите ни. Може малък да е, но ще ни работата.